Здравейте, казвам се Владимир Ангелов и съм професионален актьор. От няколко години правя аудиозаписи на образователните беседи, държани от един от най-значимите философи и визионери на България, поставен в челната десятка на най-великите българи в нашата история, признат и почитан в световен мащаб. Духовният учител Петър Дънов, защото вярвам, че словото му е пропито съзнание, което трудно ще намерим в учебниците в училище. Това е именно знанието за законите и хармоничните принципи в природата, които ни въздействат, както и насоките за правилното израстване на онова малко, крехко, но в същото време могъщо и магическо зрънце, посято във всеки един от нас – нашата човешка душа. В изпълнение с предизвикателства земен път, ние хората винаги имаме нужда от подкрепяща ръка, от ценни напътствия и мотивиращи послания, които да ни бъдат в подкрепа през целия ни живот и благодарение на които да можем да се справим с житейските си задачи. Именно такова е съдържанието на беседите, които искам да продължа да записвам, за да може тяхната мъдрост да ни бъде полезна в училището на живота.